навечерието на Коледа празничното настроение е обхванало всички. Мъжете, които коледуват по стара традиция, започват да подготвят носиите и песните си за обичая. Във всеки дом домакините умесват хляба за кравайчетата и подготвят празнична трапеза в очакване на скъпите гости – коледарите. По традиция коледуващите се събират предварително, разпределят селото на махали и образуват различни куди. Днес ще посетим една къща, която ще посрещне не една, а цели 3 куди с коледари. Те ще пеят песни за берекет, ще танцуват коледарски боенек и, разбира се, ще благославят семейството с молитви. На Коледа семейството е в своята цялост и всички са около кръглата софра. Снахо, свечерява, мъжете още ги няма. Нашата Евгенче излезе ли вече? Колко ли е радостен, нали ще коледува и той тази година? Димчо излезе рано, мамо. И какъвто е гизда в коледарската премяна, всичките моми ще се прехласнат по него. Тъй. Аз път баба му красив калфака с пуканки, сложих му чемшир и здравец, да е отличен по-личен. Нека, баба, нека. Дъще, готови ли са краваите и свещите? Да. Дай бъклицата за виното. Тодор и тати идват, носят и бъдника за огнището. Мамо, приготвих всичко за прикаждането. Остава ти да извадиш тамяна, Тодор да наточи виното и тати да подклади бъдника. Я, бабините, тичайте да донесете орехите и сушените плодове, че да е богата трапезата и да е сита новата година. Снахо, нека трапезата е богата. И ястията да бъдат нечетни. Такава е традицията. Мамо, ти си знаеш, ма нека аз да ти припомня пък. Добър вечер, семейство! Добър вечер! Гости! Готови ли са гостбите за святата нощ? Готови са! Ето го и бъдника. След малко ще го запалим. Трябва да поддържаме огъня до Йорданов ден. До нова година и Йорданов ден. По искрите му ще гадаем. Да. Каква ще бъде следващата година? Ако хвърля високо искри, щастлива и хубава, благородна ще е новата година. А пепелта ще запазим, тъй като тя е ликовита. Пепелта от бъдника е ликовита. Ще я запазим. Там, дето ще слагаме трапезата. По трапезата, да. По трапезата ще я сложим. А ти, Снахо, я посилай месалите, нареждай гостбите, че тази вечер по-ранко ще вечереме. Гости чакаме, коледарите, те верно са почнали вече да ходят по къщата. Синко, напълни баклицата, напълни бакъра с вино, да почерпим коледарите, тъй както традицията повелява. Хайде, деца, вие искате ли да дойдат коледарите? Как? Високо кажи, дядо не чува. Да, Искат, от кога чакат? Чакат, нали, бабо, чакат. Чакат. Добре, хайде сега. Хайде, нареждайте, Снахо, нареждайте. Хайде, тати, да прекъдиш трапезата. Хайде, моето момче, я да видим сега. Дали можеш да кажеш молитвата? Айде да си кажеш молитвата сега. Айде, баба. Казвай. О, дядо Господи, от всички най-добър, от всички най-голям. Ти, дето си в небето сам, а знаеш тук каквото става. И слънцето да изгрява, и де се звездичките се скрили, и как тревите сочат спият, и разцъфтяват, и озряват. Сега ме гледаш, Божичко, оттам, и знаеш днешния ми грях, и ме е срам, и ме е страх. А мама рече, Господ е добър, на всички ни прощава, зато и ти дава, Божичко, сърцето си и двете си очички, и двете си ръчички, да ти се молят да простиш на всички братя и сестрички. И татко вече да не ми се кара,
А мама да не плаче и баба да не е такава стара и да няма вече по света ни едно сираче, а уроците си утре да ги знам. О, дядо Господи, от всички най-добър, от всички най-голям. Браво, браво! Станете и вие, станете. А сега да прекадим Господа, че Господ до година по-богата трапеза да имаме на софрата. Да дава здраве на цялото ни семейство, да бъде новата година мирна, щастлива. Хайде сега, по-бързичко да вечеряме, че коледарите търно са тръгнали вече. Ще дойдат. Хайде, заповядай. Да вечеряме. Хайде, Бакъра, с виното. Сядайте, баба, сядайте. Хайде, Бакъра, давай. Тук на мъжварничките, по-близо до масичката. Дайте богачета с Нахо. Сега, първото парче от питката се слага под иконата на Света Богородица. Годината да бъде мирна и щастлива. Нека да е мирна и честита. Служи бабота. А сега, бабо, на тебе, заповядай. Момата, ти вече си мома за женене. Залък от това парче ще поставиш нощес под възглавницата. Ще сънуваш момъка, за когото ще се ожениш. Ади, заповядай на тебе. А сега на тези. Знаете, че кой я прави я? Ади, година още по-добре молитвата да я казваш, моето внуче. А вие малките внучки, заповядайте и вие. И до година по-големи да станете. Хубавиците на баба. Така, заповядайте. Айде. Коледарите се чуват отдалеч. Семейството става, за да посрещне своите гости. Pochwaliła się
коледарите свършат песните и танците, нарицателят започва своето слово. Това е молитва за здраве, благополучие и берекет, която винаги завършва с нарицанието «Да бъде» или «Амин». Коледарите благославят къщата и цялото семейство, а стопанинът черпи дружината с руйно червено вино от бъклица, а стопанката ги дарува с гевречета от прясно приготвения хляб. Групата се казва Куклите, защото, както виждате, всички тези дрехи са автентични и са взети от 29-ти кавалерийски ямболски полк. Всички тези кожупчета, които ги виждате на нас, те са над 100 години. Защо играем, искам да ви кажа. Традицията се предава от баща на баща. Както виждате в групата, тук до мен е моя син, който смятам, че по-нататък ще продължи традицията. В групата имаме баш, който е със сабята в момента в ръка. Тази сабя, която също е заимствана от 29-ти кавалерийски полк, тя е от Фердинанд, също е автентична. Баш ще го наричаме, защото това е водача на групата, който командва цялата група. Всичко зависи от него и всичките коледари, които са тук около мен, те са го избрали като най-добрия коледар. Това е баш. В групата аз съм ръководител. Името му е тъй наречен станиник. Станиника трябва да е най-възрастният коледар. Също така задължително е, това е, традицията го повелява, той трябва да е женен. А всички други коледари, които са покрай мен, те трябва да са ергени. И когато тръгнем на бъдни вечер, това е на 24-ти вечерта, тръгваме по къщите, които ни даряват. Всичките тях ги чакат момите, които ги даряват с кравайчета, с цветя. И това повелява традицията. Също в групата имаме котка, тъй наречената котка, която я виждате тук на земята. Тя повелява, това е домашния любимец в къщата. И когато влезем в къщата на бъдни вечер, тя е мялка и те я даряват с луканка, с вино, с сирене. Специално за танца, който искам да ви кажа, значи танца е създаден преди много години. Има доста предания как е тръгнало, но за мен традицията, която го повелява, това е нашите бащи, които са служили в този 29-ти кавалерийски полк, защото кавалерията, това е свързано с бутушите, виждате и шпорите. Значи шпорите символизират прогонването на злите духове с дрънкането на шпорите. Оттам е заимствано и дрехите, това са бричовите, кожукчето. Всичко е заимствано оттам. Нашите бащи, като са прибирали в отпуска, са събирали, хващали се за ръце, за колани и са играели по къщите. Оттам е тръгнала цялата традиция от кавалерията. За молитвата, тя е за здраве и берекет, се казва във всеки дом да бъде, зато и накрая завършва с амин, да пребъде в този дом. Това е за здраве и берекет. Да може през цялата година, в която къща преминем, да им върви. Затова имаме доста случаи. Навсякъде сме приети. Имали сме доста случаи, където случва се да изставим някой къща и цяла година хората не се сърдят, че просто сме ги пропуснали. Човека, който казва молитвата, ние сме го кръстили поп, защото той я опява и трябва задължително да е най-добрият в богословието. Не след дълго в къщата пристига и втора куда коледари. Този път те няма да танцуват, а ще пеят обредни коледарски песни. Mami
главно се ходи от къща на къща, като се влезе в къщата, първо се пее за стопанена, след това се пее за стопанката, за младоя, за ергена, за момата, за децата. В някои къщи дори се пее за добитъка, за овцете, за кравите, за козите. Това са обредни песни. Носиите са нашарени кълпаци с пуканки, предимно с ямурлуци. И селските главно, градските са с обувки, но селските са с науща и с сървули. Така е било едно време. Заваляло и бяло снеже, бяла ми калиноле, бяла малиноле. И така, всяка къща и всяко семейство посреща веселите коледари, които обикалят всеки дом и наричат със своите благословии.
Подготовката почва от началото на месеца, от 1 декември се събираме. Почваме да тренираме, да пеем, да играем. Приготвяме се облеклата. Всяка вечер тренираме, едната вечер играем, другата вечер пеем. И така до 24 вечерта. После тръгваме по къщите. Къщите не ги делим, нали, на коя ще влизаме, на коя не. Всички къщи се влиза, който ни отворя вратата, навсякъде да се влиза. Нямаме къща, която да не влизаме. По принцип, колкото можем да обиколим, обикаляме. И в къщите се пеят песен, в зависимост от какви деца има в къщата. Момче, момиче, нали, има песен за момче, за момиче, за малко дете, нали, различни са песните. Песните са за здраве, за берекет, молитвата също. Казва се молитва, всеки дом, различна молитва се казва. За здраве, за берекет, за всичко. Имаме с нас един представител, който олицетворява котка, човек облякан като котка, гони злите духови и да събира от хората, ако ни дадат нещо, примерно там кравайче, нещо, той го взима в него си и го събира. Баша на групата, той командва групата, той дава стъпките, той командва цялата игра. Той им дава стъпките, на кой крак да се играят, по какъв так се играят, с музиката да се съобразява. Той е ръководител на цялото движение. Даруват не с вино, някакви сладки бомбони, някои пари дават, различно. Коледуванията в една или друга форма са известни на всички източно-православни християни. Големият празник на Рождество Христово е станал причина да се развие този обичай в тържествено-драматично обхождане на селата. Днес в цяла България се срещат коледари, които пеят песни и обикалят домовете. В народните представи това е било времето, в което се появяват караконджули, вампири, таласъми и други свръхестествени същества, а коледарите със своите песни имат силата да ги прогонят. Най-дългите коледарски песни са тези, с които поздравяват стопанина и стопанката за здраве, пожелават им повече челяд и плодородие. Непременно има и коледарска песен, посветена на девойка или ерген. Всеки коледар знае добре традицията, която повелява коледуването. И така, до днешни времена в България, те разказват и предават коледарството на идните поколения от мало до голямо.